Здравейте, колеги! Както вече споменахме, ще говорим за частен случай на аневризмите на абдоминална аорта, именно тогава, когато има инфекция в тях, която може да е първично възникнала в съдовата стена без наличие на предшестваща аневризма или инфекциозен процес, който да е настъпил в стената след като вече има предшестваща аневризмална дилатация или аневризма. Исторически е въведен термина в края на 19 век, като първоначално е била наречена микотична аневризма процеса, но в последствие се установява, че най-честите причинители са бактериални. Вторично инфекцията може да възниква вследствие на инфекциозно огнище, което е разположено в вертебралните тела по типа на спондилит или остеомиелит, при панкреатит, при абсцеси в коремната кухина и ретроперитониално пространство и в мускулатурата, в случаите на екстраторакална локализация на туберкулоза или септични състояния, усложнени при пневмония, и другите видове инфекции, които виждате изброени. Модалностите са неинвазивните, диагностичните са ясни, кои са, вече ги споменахме изчерпателно, но златният стандарт е КТ-ангиографията, тъй като ни дава бързо и детайлно изобразяване както на съдовия лумен, така и на околните структури и може да идентифицираме усложнения. Ехографията, както разбрахме, е начален скринингов метод, но има разлика в начина, който в резултатите на размера на съдовата стена, който въпреки че е трансаксиален, обикновено не е съвсем стандартизиран. Магнитният резонанс е алтернатива при пациентите, които имат увредена бъбречна функция. Може да се извършва контрастно и безконтрастно. PET скенера намира приложение при детекцията на метаболитната активност в лезиите, което може да ни даде отговор при неясни и некатегорични клинични образни данни, дали се касае, например, дали е за инфламирана или инфектирана аневризма. Съответно, виждаме най-честите локализации, като ще се съсредоточим в тази в инфрареналния сегмент. Даваме дефиниция на формата, която, когато говорим за инфекция, най-често е налобена. Статуса на руптурата, който разбрахме има важно прогностично значение, също трябва да бъде упоменат. Типовете калциеви плаки имат значение до толкова, доколкото дефинираме първите три типа за сакуларни и четвърти и пети тип за фузиформени аневризми, като хода, местоположението и прекъснатостта или непрекъснатостта на калцификатите има отношение по това да дефинираме дали се касае за атеросклеротично променена аневризма или такава възникнала вследствие на инфекцията. Периортални промени, които се изразяват в наличието на течност, промени в масната тъкан, които са високо специфични за инфекция, като стерилиране с повишаване на нейната плътност, които ще видим малко след това, и вече съвсем усложнените ситуации, когато имаме ангажиране на органи по съседство. Най-често, когато говорим за инфектирана аневризма, тя е сакуларна. За инфекцията субстрата за нейното наличие са въздушните включвания, които се получават от дейността на микробиологичните причинители. Споменах вече течността и стерилираността, контурите на стената и важността в увеличението на размера, ако имаме съответно предхождащи изследвания. И съответно тук са пример от литературата това. Визуализирани всички неща, които... виждаме тук въздушните включвания, виждаме и реакцията на масната тъкан около аортата на тези аксиални срезове, които говорят за наличието на инфекция. Тук един по-усложнен случай, в който имаме пръстеновидно усилваща се абсцесна колекция в десния псоосен мускул и също така инфектирана руптурирала аневризма при прекъсването по предно десния контур на около 11 часа, което мисля, че беше случай на фистолизиране с дуоденума.
Това, което и доцент Инева показа, органното засягане, когато имаме фистула с съдове, която е очевидна тук с долна кухавена, и също така с хранопровода. Нативното изследване, което съответно не е универсално прието, някои институции ги правят, някои не, може да ни даде информация за наличието на интраморален хематом и за кръвно-еквивалентните колекции, които ще се видят и с кат-ангиографията извън аортата, но понякога е по-илюстративен примера. Още една голяма настъпила руптура. Магнитно-резонансните изображения, в случая тези, които са на 3D мипангиографията, могат да ни покажат, че методиката е високо специфична за изобразяването на самата аневризма, но въпреки това основните секвенции ни трябват, за да оценим съответно периорталните тъкани. Съответно, както по-рано споменах, при PET-CAT изследването може да съдим за това, че ако, например, нямаме типичните въздушни включвания и белези категорични за инфекция, по детекцията на множество фокуси, които са с интензивно натрупване, за разлика от, например, инфламираните аневризми, когато то ще е леко към умерено. Съответно, диференциалната диагноза вече споменатото, с ретроперитониална фиброза, който е процес, който може да засегне стената на аортата, но тогава не са толкова драматични в повечето случаи промените на самата аорта. А при неопластичната инфилтрация ще имаме съответно други системни прояви, които да ни водят към диагнозата, съответно пак в класическите случаи. Така, от нашата практика, повода, който беше за тази презентация, един пациент, който постъпва в тежко септично състояние, диабетик, има предходни интервенции под глутеални абсцеси, лекуван в чужбина за усложнение на бъбречно-каменна болест и това, което виждаме в левия псоосен мускул, един абсцедирал хематом, който е с залечена граница с стената на аортата, която е силно компрометирана. Долу в дясно виждаме в съседство на вертебралното тяло калцификатите, които са изместени, а пък въздушните колекции в меките тъкани на коремната стена в ляво страни са мястото, където е бил неговия дрен. И другото, което тук имаме като съпътстващо общата патология състояние, е ерозия на вертебралното тяло по предния контур на L3, което е свидетелство за остеомиелит. Хемокултурата на пациента беше положителна за клепсиела. Така, защо е важна идентификацията на тези образни белези? Състоянията могат да протичат както фулминантно, което е в пряка корелация с това дали има или няма и какъв вид е руптурата при една такава инфекция. Пациентите са високо рискови за такава. Съответно, детайлната анатомична оценка със сигурност е в помощ за дефинирането на терапевтичния план, съгласно който вие като колеги ще пристъпите към ранна, елективна или спешна хирургия. Благодаря ви за вниманието.